3 през нощта е, а Мария има натрапчив въпрос относно предстоящата си резервация. В най-сладкото малко семейно хотелче на крайбрежието. За щастие, собственикът може да спи спокойно. Защото използва AI и служителите ни, които се грижат гостите да получат цялата нужна информация. Без значение по кое време на деня или нощта възникне въпросът. С AI служителите ни, Мария получава незабавни отговори на всички свои въпроси, свързани с хотелчето. От виртуален служител, обучен специално според политиките на мястото. Така собственикът може да предлага първокласно клиентско обслужване. Докато спи спокойно, знаейки, че неговият AI служител е на разположение 24 часа в денонощието, за да предостави персонализирана информация, с която резервацията на клиента да премине гладко. И още нещо, служителите ни говорят над 100 езика, така че вашите клиенти винаги ще бъдат разбрани.